Приятели, здравейте! Благословен да е Бог, че излива една особена благодат на народа си. Продължавам с виденията. Исус беше в нещо като работилница, работеше и слагаше диаманти върху един метален съд, подобен на кантар, но не точно. Когато попитах какъв е този уред, той ми отговори, че е за шлифоване на диаманти. Едни от диамантите бяха огромни, а други по-малки по размер. Поставя ги в един съд, подреди ги, бяха ослепително сияещи и красиви. Попитах Исус, защо има по-големи и по-малки, и той ми отговори, че това е според ролята, която всеки има в спасителния план. Едни имат по-голяма роля, а други по-малка. Попитах Исус какво означава този процес, а той ми отговори, че това е тест за издръжливост на трудност. Това е опитване дали ще се издържи в определена среда. Попитах го дали е процес на пресяване, но той ми отговори, че е проверка за издръжливост. В определени условия. Видях ръката на Исус да вземе от диамантите и да ги слага върху уред. Попитах го кога се осъществява този процес, а той ми каза, че е в настоящия момент. Попитах го дали всички диаманти са самородни. Да, но всеки по-отделно трябва да добие нужната издръжливост при определена среда и условия. Това се отнася за Божия народ в последните дни. Той трябва да добие една по-реална опитност, за да може да издържи на изпита, който предстои и да бъде годен за небето. Благодаря ти, Господи, на славата. Ръката ти е върху народа ти. Ти знаеш колко е нужно и колко можем да издържим на натиск. Благодаря ти, Господи. В работилницата на Исус Христос всеки минава на тест и проверка, за да се види истинското му състояние. Ние се подготвяме да бъдем вградени като живи камъни в Божия храм. Нека Господ да даде воля, благодат, любов, желание и сила на всеки, за да може да съдействаме на Исус, а да не се съпротивляваме, защото всяка промяна изисква болка. За да бъдем шлифовани и угодни, оформени според Божия характер, трябва да се подадем на влиянието на Неговия дух. И нека Господ да ни благослови и нека да бъдем годни за небесни места. Следващата гледка, която Господ Исус ми показа, в далечината погледът ми се спря на много обширна гледка. Много беше надалече, но успях да видя гориста местност, като кипариси сякаш, обиколени като стена около един град. Градът беше ослепително красив, покрит със сияние и светлина, имаше като лилаво сияние оттенъци около него. Сякаш беше недостъпен, но напълно реален. Имаше стена от злато, порти поне няколко, и успях да взърна място, където имаше златни пейки за отдих и почивка. Градът на мира ли е, попитах Исус, а той ми каза, да, дъще. Не съм достойна, очите ми виждат бъдещата слава. Градът светеше като много скъпоценен камък, като диамант. Беше неописуема гледка. Какво ли е да си там? Брати, сестри, приятели, нека всеки, който има връзка с Бога, един ден да преживее това, да видим Исус царя в славата, да отвори бисерната порта и да покани спасените, които са го приели за личен Спасител и Господ. Сега е момента да кажем да на Исус, да загърбим миналото, да приемем Неговата воля и благодат, която е пречистваща, която е променяща, защото чистите по сърце ще видят Бога. Нека Господ да ни благослови, да бъдем в града на мира, в града на правдата, където няма да има оттенъци от зло, където няма да има насилие, където няма да има неравенство, където ще цари любов и където ще гледаме лицето на Исус, който толкова много ни възлюби, че даде себе си за нас. Нека Господ да ни благослови, да се подготвим. Амин.